Да. Това са едни рани в живота на, или най-малко в живота на хората, или в историята на даден народ, които са изградили по някакъв начин неговата бъдеща съдба. И аз не мога да си представя, че нещо трябва да се забравя. Относно Весела Ляхова, аз сравнително наскоро я прочетах нейната книга и останах поразена. Това е един голям исторически роман. Даже си мисля, че много повече трябва да се говори за него. И казвам голям не само защото той е 700 страници. Наистина е голям от към тази страна, че една история на България за една история на България не се говори достатъчно много. Не се изучава, не се знае. Бях проучвала историята на бежанците от Източна Тракия, но то е в едно по-друго време, 1913 година или и трета след Преображенското въстание. Но там при нея е по време на Втората световна война и тогава, когато всъщност българите са изгонени от пределите на днешна Гърция в случая и изживяват едни изключително драматични събития. Така че и от тази гледна точка, защото това е една памет на България, ми направи огромно впечатление